В днешното време знам, никой не е играл Metal Sandbox като българини. Знам, че тук всичко е на руски, там и надписа просто ми е като български. И това ми е моето първо видеоклипче. Знам, такова дълго и искам само да ви покажа как да изобщо да го правите с един механизъм, който е яко трудно за другите да ги направят. Както виждате сега, това е самият генератор, който следно може да от кола да извадиш. От колата, която се намира тук джип. Когато се развалиш самата кола, може да падне самия механизъм като механизъм, само че къде е изобщо този? Значи изобщо го няма и значи за нищо го махнах, развалих. Сега ще видите как да се използва самия механизъм. Значи сега, например, искате да стреляте, следно да го правите това. Значи, отивате към тези неща. После на този предмет, който виждате сега, трябва да го съединиш, да го съедините. И като след това, вие трябва... добре, ако виждате, това го взимате, после го закрепвате. Значи може... Не, майче всичко обърках. Сега ще ви покажа как точно правилно да го правите. Значи влизате в редактор на това, декато е второто, натискате, значи има такива неща, декато е за всеки копче. Обикновено копче, което може да се сложи, декато си требувам. Трябва да го направите, може, ако създавате кола, правите това и това. Ма за сега това е само туториал как да го използваш и после туториал как да правиш кола. И сега ще стане, ако се запази това, трябва да натиснете на това. Чакайте. Ето на това. Това трябва да се натисне, за да го съхраните и после да го използвате. След това трябва да се... За да го натиснете, за да се появи това копче, така, натискате и можете следно да му правите сами неща, като използвате. Сега виждате, че не е подключено и ще ви го покажа как. Значи, когато сте го взели, трябва да направите едно такова движение. Да натиснете на копчето и после да приемете, за да стане не самото нещо, после затварят, после го приемате, като вече съм го правил и като сега можете да натискате това копче, като то вече е направено, ако ме чувате, и натискате, значи то работи. Ето и туториала с този генератор. Довиждане. И довиждане, хора.